Здравейте, с това клипче ще ви покажа как може да се направи един интересен ефект върху снимка. Сайта, който ще използваме е типа effects.com. Същия ефект съм направил на моя блог. Тези цифри, които са получени като крайно изображение, са получени от снимка в типа effects.com. Илюстрирано общо взето как се работи. Въвеждаме дадена картинка, използваме някакъв текст. Има една различни настройки за текста, като посока, големина на шрифта, цвят. И в зависимост от това какво точно търсим да получим, използваме един от двата генератора, които са дадени. Аз използвам първия. Трябва да въведе дадена картинка и нея да се обработва с текста. Ще потърся в Google картинка на Бойко Борисов, много актуален в момента и предполагам, че ще има и качествени изображения. Важно е снимката да е с голям размер и с добро качество, защото текста, който ще препокрие, ще в зависимост от пикселите на изображението, ще се определи изображението с текста. Тази снимка е добра, ще я запиша на компютъра. Въвеждаме в генератора. Тук трябва да въведа думите, които искам да изобразят върху снимката. Може да се въвежда на латиница, на кирилица, да се използват специалните знаци от клавиатурата. Колкото повече думи се въведат, толкова по-добър ще е крайният резултат. Готов съм с думите за сега. От тук мога да променя големината на крайна и начална големина на шрифта. Хубаво е минималния шрифт да го заведем като 1 пиксел, тъй като където са по-светлите участъци от изображението, там това ще е големината на текста и колкото по-малка е, толкова по-добър крайния резултат. Може да си изберем различен шрифт, цвят на текста, да има или да няма бекграунд и съответно какво да е изображението. Избирам крайния резултат да е качествено изображение и го създаваме. Не се чака много. Сметката става бързо и вече съм готов. Тук може да се види как може да изберем цвет на бекграунда на изображението. Естествено всичко това може да се направи после в Photoshop. Вече съм готов. Вижда се, че на тъмните участъци големината на шрифта е голяма, а на светлите е 1 пиксел, както го избрах. Ако беше по-голям минималният размер, ще да доста по-едро изображението в светлите участъци и нямаше да е добре като резултат. Вие може да пробвате най-различни варианти. Записвам така картинката като в PNG формат и ще отворя в Photoshop. Върху нея мога да наложа оригиналното изображение и с някаква прозрачност да го задам като фоново изображение. Така, вече съм готов.
Можеше също така да се зададе прозрачност на генерираното с текст изображение, но така става по-добър ефект според мен. Свободни сте да пробвате както си решите. Вече съм готов да го запиша като JPEG и евентуално да го използвам за публикуване в даден сайт или за печат, или както преценим. Общо взето това беше демонстрацията на ефекта. Предполагам, че ще е интересно за някой, евентуално да им бъде полезно и да могат да го използват.